Ah, nada. É mau nos. Não, não, tu que povo. Povo, desce nos terra. Vou filhar, olha. Dai, povo, não, o tam neve. Да, помочь, помочь. Это сюда надо рот. Казахте там да натыковщик. Yeah.
Vamos. Vamos ahí. Vamos. Zvrteli se me, mama ti zajeba. Ема, това паднало дърво. Трябва да имаме леко път с ръзачката, с тако, с веригата да ги срежем.
пътеки правили. Ви еба и пътекарите, разлиш. Една пътека не са направили люлини за 10 години. А? Какво? Не бе, нещо не е минало. Тук сме минавали едно време. Мисля, че може под това дърво. Може ли? Не. Как не? А оттам може ли се излезне? Отстрани може ли се излезне оттам? Я, разчисти някоя друга кличка. А? Да. А какво викаш, що да не мога да се мина там по дървото, бе? Високо е. По дървото ще... А? Не, не става. Що да не става? Горе скачи. Сега не, мини срещу мен. И само върти гумата към тебе. Пази се. Тук не става. Иди.
Да. Ма трябва да се разчистват клечките тук. Само че те ще са жива и бата, и май са корени. Я ги виж. А? От тук виж, че един метър прак. Къде да ходим? Жива ви, нали? Корени ли това? Thank you.